Какво се случи в Сирия? Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за една от най-големите промени в съвременната история на Близкия изток. Ще разберем как се стигна до падането на режима на Башар ал-Асад и какво означава това за бъдещето на Сирия. Ако искате още съдържание като това, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите видеа. На 8 декември 2024 г. падна режимът на Башар ал-Асад, момент, който ще се помни дълго. Групировката Хаят Тахрир ал-Шам предприе офанзива, която изненада всички. Представете си само, за 12 дни те завзеха Дамаск, столицата на Сирия, почти без съпротива. Армията, лоялна на режима, беше силно отслабена, а войниците – демотивирани. Задавали ли сте си въпроса, как е възможно това? Отговорът е в корупцията и лошото управление. Войниците не получаваха заплатите си месеци наред. Условията им бяха ужасни, а висшите офицери се обогатяваха за сметка на обикновените хора. Лично аз не мога да си представя как някой би се борил за такъв режим. От друга страна, бунтовниците бяха добре организирани и използваха модерни технологии. Дронове, артилерия и вероятно подкрепа от други страни. Те имаха ясна цел – да свалят режима. Това е урок за всички нас. Когато хората са обединени, те могат да постигнат дори невъзможното. Какво направиха съюзниците на Асад? В този решаващ момент съюзниците на Асад, Русия и Иран, го оставиха сам. Помислете си, колко е тежко да разчиташ на помощ, която така и не идва. Русия, основният защитник на Асад, се беше фокусирала върху войната в Украина. Санкциите срещу Русия я изтощиха икономически, а подкрепата за Сирия стана невъзможна. Иран също намали подкрепата си. Представете си какво е да не слушаш предупрежденията на съюзниците си. Точно това направи Асад. Резултатът? Разочарованието на Иран доведе до дистанциране от режима му. Какво следва за Сирия? Падането на Асад не означава, че всички проблеми на Сирия са решени. Всъщност, нови предизвикателства тепърва ще се появяват. Малцинствата, като кюрди и християни, се страхуват от репресии. А Турция вече се намеси в северната част на Сирия. Може ли това да доведе до нови конфликти? И най-големият проблем – икономиката на Сирия е в руини. Ще може ли новото правителство да съживи страната? Как ще реагира международната общност? Заключение. Тази история ни напомня, че дори най-силните режими могат да паднат, ако се основават на корупция и несправедливост. Но тя също така показва, че промяната е възможна, когато хората се обединеят. Ако този разказ ви е бил интересен и искате още такива видеа, моля, подкрепете ме с един лайк и се абонирайте за канала. Споделете това видео с приятели и оставете коментар. Какво мислите за ситуацията в Сирия? Вашето мнение е важно за мен. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.